началото на фестивала Дервиш и Варвара е поставено през 2018 година. Тогава се сформира инициативен комитет, който събира кукери от селото и поставя едно добро начало на една добра традиция. Тогава се избраха над 100 човека кукери от селото и фестивала беше сравнително посещаем, атрактивен и креативен, може да се каже. Така се стига до тази годишният четвърти кукерски фестивал Дервиш и Варвара. Организаторите си поставят и конкретни цели. Ще вземат участие около 20 групи, над 900 човека, може би и над 1000, тъй като не знаем местните жители колко от тях ще се направят кукери, дервиши по-варварски. Целта на фестивала е да съхраним нашето варварското, българското най-вече, да го предадем на идващото поколение и да останем в историята. А защо не и бъдещето, нали? Дервиш и Варвара 2023 ще се проведе на 26 март от 10 часа на стадион Балкан. Организатори на фестивала са кмета на село Варвара Димитър Деянов и председателя на Народно читалище Селска пробуда Петър Раков.